Едно от медицинските чудеса на 21 век е на територията на бургаската болница Life Hospital. Барокамера или още най-модерното лечение и тонизиране на организма с хипербална оксигенация. То се извършва както с кислород, така и с въздух под налягане. Барокамерата е последно поколение, произведена по американски лиценз и единствената продукция в Югоизточна България. Полезна за широк спектър от пациенти с най-различни оплаквания. Най-важните това са трудно зарастващи рани, особено при пациенти болни от захарна болест. Трудно зарастващи рани на базата на запушване на кръвоносни съдове, гангрени при пациенти с съдова болест. Много добри ефекти от лечението с кислород под налягане се получава при пациенти, които имат неврит на слуховия нерв. Методът за лечение е чрез значително повишаване на кислородния капацитет на органите и тъканите в човешкото тяло. Момче, как се чувстваш? Всичко е наред, чувствам се добре. При клинично здрави пациенти едноместната барокамера служи за подобряване на имунния, хормоналния и метаболитния статус. Life Hospital е на улица Димитър Димов на изхода на Бургас за Варна, а кабинета с барокамерата е на гърба на болницата.